Щом някой от мъжете припаднеше от свирепия студ, другарите му бързо го разсъбличаха и го оставяха гол в снега все още жив. Други от мъжете, които бяха изгубили обувките си, маршируваха с голи стъпала по снега. Замръзналата им кожа и мускули бяха почернели и лъскави, като на статуи покрити с пластове боя. Костите бяха оголени, но бидейки замръзнали, напълно забравяха болката. Някои от офицерите страдаха от диария, не можеха да вдигнат и закопчаят панталоните си. Аз собственоръчно помогнах на един от тези нещастници. Като вдигнах панталона и му вкарах... После го закопчах, а той през цялото време плачеше като дете. Намират Москва празна и започват да грабят, което значи, че при отстъплението безброй тежко натоварени каруци и фургони е трябвало да ги следват. Когато мъжете замръзвали от студ и не можели повече да вървят, ги качвали върху багажите. Но това още повече забавяло движението на каруците, защото те ставали все по-тежки и по-тежки. Това намалявало шансовете на много от кочияшите да стигнат до Смоленск. Затова те се оглеждали за неравна земя и подкарвали с бясна скорост каруците по нея, надявайки се ранените и припаднали войници да изпаднат без някой да забележи. Един път изоставени на пътя, те измръзвали до смърт. Това се възприемало като случайност. Всъщност, това е била безмълвната конспирация на силния срещу слабия. Когато четеш дневниците, писани от войниците по време на отстъплението от Москва, един въпрос започва да те чувърка непрекъснато. Мое задължение ли е да спася живота на другаря си, с риск да загубя своя? Или аз съм длъжен, аз съм призван първо да направя всичко необходимо за собственото си оцеляване? Това се нарича вина на оцеление. Тук не става дума да убиеш някого, за да живееш. Става дума за ситуация, в която почти всички ще умрат и където по-силният може да оцелее само като изостави по-слабия.